Скъпи абсолвенти, през изминалите години с вас извървяхме дългия път на академично развитие, на професионално усъвършенстване, на изграждане на личности, които ще създават авангардни материали, нови високи технологии, ще осигуряват чиста природа за следващите поколения. С успеха си в инженерното образование по специалностите в ХТМУ, вие, випускниците от 24-та година, доказахте себе си като креативни личности, които от утре ще се изправят пред предизвикателствата на кариерното развитие. Приемете всичко като приключение. Пред вас ще стоят проблеми, които не сме решавали заедно. Не са били курсови задачи, няма ги в изпитните тестове, но знанията и опитът, които отнасяте със себе си, ще ви водят към най-добрите решения. Знайте, че ние, вашите преподаватели, с радост ще следим развитието ви и в ключови моменти ще сме до вас със съвет и научна подкрепа. В такъв тържествен момент е важно да отдадем дължимото на всеки, който ви е подкрепял през годините на следването. А това в най-голяма степен са вашите родители. Благодарете им! Благодаря и на всички колеги, преподаватели и служители, които системно развиват образователната среда в университета, повишават качеството на обучението и интегрират вас, студентите, в научните си изследвания. Надявам се, че с обновяването на научната инфраструктура в ХТМУ ще провокираме много от вас да изберат академичната кариера, като стартират с придобиване на докторска степен. Новите ни лаборатории ви очакват. Скъпи млади инженери, бъдете ярки, успешни представители на голямото семейство на Химико-технологичния и Металургичен университет и носете името на университета с гордост. Пожелавам ви успешна кариера, на добър час! Наистина много се вълнувам, още повече пред тази пълна зала, да видя, че интересът към този университет не само нараства, но и резултатите, които той създава в лицето на колегите, които учат в него, стават все по-добри. Аз от моята позиция мога да засвидетелствам, че образованието в университета дава широка палитра от възможности за всеки от вас да се развива. Сигурно вие вече сте, голяма част от вас вече сте се насочили в определени посоки. Надявам се те да са успешни, но ако срещнете трудности или предизвикателства, не се притесняйте. Бързо ще намерите нова реализация, защото наистина нашия университет е едно от местата, в които ние получаваме не само знания, а и познания към живота и възможности да се оправяме лесно във всяка една ситуация. Пожелавам ви успех и на добър час! Скъпи абсолвенти, уважаемо ръководство, преподаватели, драги родители и гости! За нас екипът на Софарма е истинска чест и удоволствие да бъдем днес с вас тук в този тържествен момент. Вярвам и дългоочакван момент. Химията е сложна наука, технологиите също са сложни, т.е. стават сложно по-сложно и вярвам, че с много желание и трепет ще развеете дипломите днес и ще навлезете в следващия етап от своето развитие, професионалното развитие. Но и химията и технологиите са в основата на решението на редица ключови предизвикателства в днешното време. Свързани с здравеопазване, свързани с екология, свързани въобще с устойчивото развитие в нашето общество. И за това е наистина важно, че преподавателите са възпитавали през тези години една любов към науката, която ще запазите за напред и ще бъдете част от страхотни открития, които вярвам ще посрещнем в нашето бъдеще. Разбира се, в тези години вие сте усвоявали и редица умения, които не само в Софарма, но и в други фирми и въобще в житейския ви опит са силно приложими. Това да мислите критично, това да си помагате, това да бъдете устойчиви, когато срещнете трудности и да се радвате на успехите си. Желая ви да носите любовта към науката и към откритото в всичките професионални кариерни стъпки, които ще имате, а от чисто човешки план мога да ви пожелая да влезете в този професионален живот с смело сърце, чиста душа и буден ум.
Честито! Уважаема госпожо ректор, уважаемо академично ръководство, уважаеми преподаватели, гости, скъпи колеги! От името на всички абсолвенти искам тържествено да честитя завършването на випуск 2024 година. Поздравления, колеги! Настъпи моментът всеки един от нас да поеме по своя професионален път. В ХТМУ научихме, че инженерната професия е трудна, но ако беше лесна, нямаше да е интересна и да ни носи такова удовлетворение от добре свършената работа. През изминалите 4 години се сблъскахме с много трудности, безсънни нощи, тежки изморителни сесии и цял спектър от емоции, но извървяхме пътя до нашето дипломиране и можем гордо да гледаме напред. Разбира се, не бяхме сами. Неотлъжно до нас бяха нашите преподаватели, които ни посрещнаха топло и с разбиране, подкрепяха ни на всяка крачка и ни изпълваха с вдъхновение и стимул. През целия път до тук. Благодарим ви от сърце! Всеки тук има своята уникална история, но по едно си приличаме. Обръщайки се назад, всички сме горди с постигнатото. Пожелавам ви попътен вятър, всеки да намери своята реализация. Искам специално да благодаря на нашите преподаватели, част от които са тук, голяма част. Те ни научиха на много. Дадоха всичките си знания на нас, научиха ни да се справяме с предизвикателствата на живота, което е най-важното. Бих искала да изкажа благодарности към всички колеги и преподаватели от екипа на ХТМУ, с които съм имала съприкосновение през тези неусетно изминали 4 години. Научих много от вас и заедно изградихме спомени, които са безценни за мен. Вярвам, че ХТМУ е университет с много възможности, който ми даде много и има още много да дава на следващите поколения. Успех и до нови срещи!